И какво става, хора? Пак съм аз. Не ще играем спорта, няма. Трябва да е през О, сняг! Колко? Има сняг. О, левел 5. О! Видим се. Ще си да писам. Че намалим малко. Да не мъча очи. Бърках се. На двата да ги убихме. И спечели. Както казах, сега събираме 3500 парички да оправим кращото ни. А не първоплавателите обещах. Да. Накрая те са. И се съвърши. Така върнах се. Минута специализирам. Нищо не сте изпълнили. Спокойно. Ай, за 5 лева от Лили. Това. Вече отзад къде го. Случва се на тези. Това там. И пак спи. Нищо. Ще го оставим така. Две. Там ли е? Не, аз. Как избивам яко на макеш. Няма още един. Ей, нямам пари. Ще го забеляза. И на лево едно. Не би забеляза. Като там си им левел, чакайте левел 2. Да обръзнато да стана. Левел 7 ще го пиша. Кадрам там. И тук само пари. Ай, някой левел на молеца. Да. Колко? Аз се забелязал, ще ми взема малко текст. Ще го видя в клипа. Стигнете. Не 10. Арве. Нещо добре. Плача. 10. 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
Чуть бързо да спазат. Взехме парички. Друго. Тигнахме една чартичка с шулявки, подарили се и махнали. Експорт. И да. И чупите. Видео съм купите, че сега се абонирайте, оставите по един лайк на клип. Моля се. Така помагам на мен и канала ми. И оставите по един коментар. И до другия клип.